Здравейте, братовци, аз Пламен. Днес ще цъкаме не, че цъкаме и ще се чатим с кучето. Тук с мене са едно... Да, и едно анонимче тук, където много слушка и си цъка на телефона. Така, те ще ми предлагат неща, които да чатим на кучето. Моето именце няма да го казвам, ще си кажа името в YouTube. Майка ти да е мишка. Ето го. Това. Така. Кучето гледа Фостер БГ с кучешко обожание. Аз съм магнит за кучета. Пиши дали те харесва. Така, сега какво да му напиша? Дали те харесва. Охо, охо. Вече съм си осигурил любовта. Вау. Имам си гадже. Имаме двойка. Не, ще напиша, имам си гадже. Амичката ти. Това аз не снимам. Искам да го видя. Да бе. Давай ти като нямаш. Сериозно. Гадже, въпрос. Удивителен. 8. Д. Смейте се, че нямаш. Ей, това ще му пиша. Ани Фостер БГ на танци. Не, благодаря. Чакай, имаме една идея. На чучек ли? Какво написа? На чучек и това не. Дай. Дяден кош напиши, аз написах дай. Той сигурно какова ти напетля ли? И разбира се, че не. Ръцъка ще спрати. И аз ти го написах. Кучето на Лива Хал. Сериозно. Напиши. Падам. Опа, бърках. Майки. Мале, колко тихо стана. За малко ще... Кучето започва да се размотава и чата из весена опашка. За малко хора щяхме да се заключим. Чао. Да. За ПВЦ-то ни. Чао. Та. Защо така? Не, тук стана слабичък. Ами чао. Еми хора, това ще бъде за клипа. Нямам клипа да ви хареса. Дайте палец нагоре. Точно клипа да ви хареса. Ако е така, дайте ми палец нагоре. Ще има линк към канала на Fire Gaming TV. Дайте го на пръстче. Абонирайте се и така нататък. И също и за мене. Goodbye, motherfucker! Press start.